Stecke, Großstecke, Austria. Die Killern. Die sind schon hart mitgenommen. Die Killern. Wolle? Na? Wie war, wie не знам дали е хубаво да слизаме човек, защото сме с мокри обувки. Добре, добре. Аз мислях, че е по-зле, ама си е добре тук. Супер е тук, човек. Аз мислях, че отгоре не се виждаш хубаво. Чакай да снимаме Киленката как слиза. Киленке? 4 по 4 ли си? 4 по 4 сма. Тя? Айде, айде, айде. Тук добра е? Да. Ето има пак някакви такива притаси. Ти да не снимаш? Снимам, да. Звука може да се изолира после. Да. Но там ще ме шо. Може от там се мине от тук. Тук е по-окей да ти кажа. Ти да. В тока ти има клека, аз съм си.
Е, до там са катин до върхчето. Къде да катим? Да, със сигурност. Ти сте луди, бе? Тук добре дайте. Ема ние се връщаме, нали? До върха се върна. Ем, тогава окей. Точно за това ми беше идеята, човек. Не, говори, че там да не ги запугля, че ще ти. Не, аз съм изтрудвам. Да, не се притеснявай, ще застигнем който трябва. Спокойно се. Надолу никой не може да ме избяга. Същото. Тук окей ли си? Ти е малко. За да така увереност да придобиш кондиция. Що водичкото? Това не е водичко. Трябва да закарам на котешкия чал. Това тук да нямаш пропаст просто, да видиш. Полегато ти от двете страни. Ако имаш ръб с пропаст, в смисъл отвес. Не, имам преди, че тогава вече ще ти е... И да, хубаво да има въже, но... Идеята ми е, че по-скоро ще ударя дърнали, защото много хора точно заради пропаста ги удря. Перфектно ти е. Два шамара и ще се концентрираш. Айде, Елка. Идва. Знаеш къде ме чакаш? Предположи. След мен, айде, че си бавиш.
отдолу ли мина? Аз ще мина отгоре. Значи, Килиан, ако ме видиш, ще ме смени. Така ли? Да. Килиан, кой? Чакай толкова бързане. Той е супер славичък, между другото.